Какво ви изниква на ум, когато ви кажат името Левски? Естествено, че се сещате за апостола на свободата Васил Левски, както и за футболният клуб Левски София. А за кой стадион се сещате, когато ви кажат Васил Левски? Тук съм готов да се обзаложа, че в съзнанието ви изниква националният стадион в столицата София. Днес обаче ще ви запозная с друг футболен клуб Левски, както и с друг стадион с името Васил Левски. Добре дошли в канала Football Storycast, посветен на най-великата игра – футбола, както и на стадионите в България. Ако сте футболни фенове, значи сте на точното място. Влезте в нашето семейство, като се абонирате за канала, както и дайте един палец на епизода, ако ви хареса. А сега, нека отиваме към стадиона, на който е поставен ликът на апостола на свободата Васил Левски. След като стана ясно, че епизодът няма да бъде посветен на София и националният стадион, ще се насочим към едно доста любопитно място. Само на по-малко от час от Пловдив достигаме до Паталеница, където се намира и стадион Васил Левски. Местният тим, който домакинства тук, се казва Левски и се подвизава в А-областния шампионат на Пазарджик. Клубът може да се похвали с хубав стадион, и то не повече познатата ни европейска програма, по която се изсипват милиони. Всичко тук е създадено с много любов и желание, както ще чуете сами в следващите минути. Още с идването на стадион Васил Левски ще видите какви уникални гледки има от това място. Това обаче, което няма как да не ви докосне, е ликът на апостола на свободата Васил Левски, поставен гордо на официалната трибуна на стадиона. Местните обичат своя футболен клуб и определено са запалени по футбола. На всеки матч те идват, за да надъхват своите футболисти. Стадионът е в това си състояние от 2015 година. Той може да се похвали с хубав терен, на който могат да завидят и клубове от елита. Не е никак лесно да се поддържа стадион като този, но с усилия и любов всичко е възможно. При идването ми на стадион Васил Левски имах възможността да се срещна с човека, който освен че поддържа стадиона, също така води и тима на Левски Паталеница. Стоил Фърцов е познато име за повечето футболни хора в Пазарджик. Той сподели как и какво е необходимо, за да може клуб като Левски Паталеница да има такъв стадион, и то без големи инвестиции. Без европейски проекти и милиони. Здравейте, намираме се на стадион Васил Левски в Паталеница. Ако може да се представите с няколко думи. Казвам се Стоил Фърцов, старши треньор на ФК Левски Паталеница и организатор, така да го кажем, на по-ниско ниво и така. Как се поддържа един такъв стадион? Ми, с помощта на спонсори и на диятели, на който му се по-занимава, да кажем. Благодарение на фирма Райкомерс, виждате какво се е сътворило тук за 7-8 години. И ако не са те, трудно ще го поддържаме в това състояние, защото се изисква средства. Торене, поливане, ток се плаща и така. А как се представя футболният тим? И в А-областна група сме на трето место. Сме. Залагаме от тази година, се опитваме доста да подмладим отбора. Залагаме на 18-19 годишни и 3-4 по-опитни. Мисля, че с течение на времето ще става още по-добър отбора. Имате ли планове за доразвиване на стадиона? Понеже виждам, че има места, има достатъчно място да бъдат поставени нови трибуни, скамейки, седалки, както и... Да може да си осветиме тук, както виждате, има и помощ и терен, и тази половина да може да осветим, поне за тренировки да става, живи и здрави. Ако има финансови средства, ще е хубаво да сложим още примерно 500 или като гледам, може да го докараме и до 1000 седалки. От това, което видях аз, мога да кажа, че стадионът има възможност да бъде разширен или поне малко капацитетът му да бъде увеличен. Моля ви, дайте и вие вашата оценка за този стадион. Напишете какво мислите долу в коментарите. Вече стана ясно, че тук домакинства тимът на Левски Паталеница.
В момента клубът заема трета позиция в А-областния шампионат на Пазарджик, където са още няколко тима, чиито стадиони вече посетихме. Повече за тях ще видите в списъка със стадиони на канала. Той ще ви се появи в горния десен ъгъл. Нека пожелаем на Левски Паталеница още много успехи, а на тези, които развиват футбола тук, да не се отказват от своето начинание. Е, приятели, това беше днешният епизод на Футбол Сторикаст. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Давайте и идеи за стадиони, които можем да посетим в следващите седмици и месеци. Бъдете активни и помогнете на канала да стане още по-голям. Ще се видим отново след седмица.